Защо остави всичко ти? Казваш, братко, друг си вече, нямаш време ти. Казваш, братко, че поел си
Следващото парче се казва "Пея за теб" или "Пееме за вас". Както искате го разбирайте. И това е, което мога. Имам сега всички неща. А къде си ти? Пея за теб, пея за мен. И това е, което мога. Имам сега всички неща. А къде си ти? Пея за мен. И това е, което мога. Имам сега всички неща. А къде си ти? Искаме да ви кажем, че ви обичаме. Много благодарим за това, че бяхте тази вечер тук. Надяваме се да имаме и бъдещи срещи. Казваме ви довиждане. С едно парче. Някой!
бяхме деца, които се кълняха в вярност до край. Уви, това било игра. Как си живял, затворен своя малък собствен свят, без да гледаш напред и без да гледаш назад. До край ще търсиш света, до край ще търсиш някой, който да вярваш, някой, на който да се довериш и с който да бъдеш до край. Пред времето лети и докосва с крила твоя свят. Това, че той или тя оставили са те сам, тръгваш отново по своя път, да търсиш любов и да намериш някой, в който да вярваш, някой, на който да се довериш, с който да бъдеш до край. О, някой, за който в ада дори готов да изгориш. Търсиш някой, на който да се довериш. Да ви чуем, едно, две, три. Ей! На който да се довериш и с който да бъдеш до край. Едно, две, три. За който в